these days, yeah, the vibes these days, yeah, they say that we're all the same. But they're the ones to blame. Speaking of the young, as if we killed someone, but we don't need your guns, we're all too busy on the run. Защото не видя болните, наметнах една гоня и тръгнах по визитации. Кога ме видяха, че идвам, един стиранин търчеше пред мене и викаше с цял гърло: Хора, хора, хигиеначите! Идва! 30-годишна жена, бременна, с признаци на хипохондрия, се оплакваше от въображаеми болешки. О, докторе, докторе, тук ме боли, тук ме боли! Но най-много тук ме боли! Помогнете ми, бе, докторе! Понеже като ученик се интересувах и бях чел нещо за ипохондрията на празните жени, дадох и два праха против кашлица. После тя идва, донеси ми ябълки и ми благодари. Обича ти, докторе, не си намисли кога! Живи, здрав да си, живи, здрав да си! Но най-интересният пациент беше едно момиче. 10-11 годишно, с няколко мускли на врата. Той имаше ступи, сини очи по лицето, по шията, по кръчета. Твърди като църво, очите му полуотворени, като че гледаше през цепки. Ето така. Насвояването започна, когато детето било на една-две годинки. Всички го сметнали за змийчаво, за същество покрито с змейски господи. Селените разправяха, че майка му най-вероятно се грешила с змей някакво. Спомням си веднъж, как един четник извади от чантата си запечатан плик, който му дал някакъв приятел за взек в София. И му заръчал да го отвори, само когато 3 дни не сме яли. А ние тогава не бяхме яли тъкмо 4 дни. И сред наобиколилата на гладна дружина, той отваря въпросния плик. Оказва се, че в него има голям твърд лист с позлатени краища. Давал до на един прочут софийски ресторант. Той чете: закуска, млади омари, стриги в собствен сос, малки чеснови хлебчета, обяд, супи, пилешка, фазанова, гъбена, готвено, ризи-бизи, татар-бифтек, руснан кебаб, вечеря, печено прасенце, сукалче, с лимонче! Дружината преглъща слюнката си. Един от нас казва: ами аз това, братлета, мога всичкото да го изям наведнъж, вярвате ли? Мирна утрин след внезапен майски дъжд. Бистри капки лъщат между клоните на дърветата, като сълзи на момиче. Моя последен ден в София. Мисля, че те обичам. Защо трябва да вървиш? Там ще умреш. Шепти момичето до мен и нейното неравно дишане гори лицето. Ще лежиш там на голата земя и никой няма да те обича, никой няма да те помни, никой няма да те знае. Бил си вече в Македония, защо отиваш пак? Това не може да се обясни, мило. Добре, добре, разкажи ми тогава нещо от там, от моята Данейда. Добре, весело ще. Редицата ни се бие по чукарите на планината и изведнъж усещам левия ми крак под. Пипам, изтръпнала я сега от запах. Дружината ме наобикали и те ме опитва. Че каква е тая работа? Твърдо като камък, боли ли? Странно, не боли, но не мога да пристъпя. Ще остана тук и ще се застрелям, вие вървете да не ви преча. И започвам да прошувам за надобрата си. Дружината обаче не ме изостави, всеки гледа да бъде лек. Накрая консултът решава. Един масаж! Смъкнете му гащи! Двамата ме запретват ръце, разпасват пояса ми, свалят гащите и всички се тренчат в голите ми меса. Къде е? Къде е, бе? Къде е отогът? Пипам, спадна, бе. Лъжичко, не е възможно да спадне така от само себе си.